да чуем страшните неща, които каза Антони Странджев днес след обеда специално за Канал 3. Да, чувам ви. Да, всичко е наред. Всичко е наред сега. Секунда. Добре, вие сте герой на един от последните разговори с Ваньо Танов. Става дума за ваш разговор с Ваньо Танов, който ви звъни и ви казва, ви цитира следното, че премиера му е казал: аз какво ти казах на теб, аз не съм Първанов, аз като съм поел ангажимент към един човек, тъй изтегли хората, викам аз, извикай Мишо утре и се разбирайте. Това е част от разговора между вас и господин Танов. Спомняте ли си този пасаж? Значи, господин Диков, аз разговора го слушах като звуков файл в интернет. Така. И както и пред ваши колеги до сега имах възможност да споделя, така и на вас ще ви кажа, че разговора и диалога, който чух лично аз, звука на гласа е мой, диалога е мой. Аз съм провеждал този диалог и този разговор с господин Танов. Спомням си добре цялата ситуация и си стоя за думите, които тогава съм казал. Позицията ми е била ясна и сега позицията ми е също толкова ясна. Искате да кажете, че вие добре си спомняте как Ваньо Танов ви казва, че Бойко Борисов е поел ангажимент пред Мишо за да извадите вашите хора от проверката? Да, точно така. Разговора, който е публикуван, е действително проведен от мен. Аз участвам в този диалог и действително това са думите, които съм казал и това са думите, които аз съм чул. От страна на Ваньо Танов? Да, от страна на Ваньо Танов. По-нататък Ваньо Танов ви казва просто да ни заведат, защото вече няма да може нищо да се направи. Мишо ще му каже, ами те нарочно го правят. Предният път, като идва на асансьора, каза: аз съм се разбирал, става дума за Мишо, му бил казал в асансьора, аз съм се разбирал с всички власти, съм си плащал и сега съм изненадан защо така се процедира с мене. Така. И вие допълвате, той нека да си е плащал на предишните. Така. Потвърждавате, че и този пасаж е на Ваньо Танов и това той ви го е казал. Господин Диков, целият разговор е истина. Няма смисъл да ги караме изречение по изречение, пасаж по пасаж. Всичко това, което ми го казвате вие и това, което е публикувано, да, това е точно така. Добре. Как се развиха нещата във връзка с този случай там, с Мездра, Леденика и така нататък? В какъв смисъл? Защото Ваньо Танов е поискал от вас материалите от проверката да ги задържите при вас. Имате предвид в конкретния случай? Как се развиха по-нататък? Най-добре е случая и органите, които, ако искат да проверяват случая, да извършат проверка. Мога да ви кажа, че има документи налични в агенция Митници, които удостоверяват, че най-общо казано, ние не сме изпълнили разпореждането на министър-председателя. Ние си продължихме проверката в случая, съставихме съответните протоколи, които са изведени и са депозирани в деловодството на агенция Митница. Действително на следващия ден началника на Митница ми донесе тези протоколи, видях се. Проверката приключи някъде през нощта около 1:30-2 часа. Така че не са изведени хората веднага, както беше разпоредено. Всичко е документирано. И това е. Оттам нататък, вие си знаете, имаше си съдебна процедура, в която административният съд е преценил, че митницата правомерно е отнела лиценза на въпросната фирма. Решение, което аз няма как да коментирам. Не, това го разбирам. Вие искате да кажете, че въпреки желанието на премиера, вие не сте изпълнил желанието на премиера, което ми звучи някакси, не знам, някакси абсурдно ли? Не знам как да го кажа. Господин Диков, аз съм държавен служител. Аз не изпълнявам желание. Ние и господин Танов винаги сме се ръководили съгласно законите и разпоредбите. Така. Аз не мога, при положение, че в
мои служители са изпратени от мен и са искали разрешението да влезат в завода, и аз съм им дал това разрешение, и те да влезат вътре и да констатират един куп нередности, и в един момент, видите ли, защото някой имал някакво желание, аз да им се обадя и да кажа: момчета, съжалявам, сбъркахме, тръгвайте си и забравете какво сте видяли. Това нещо аз не мога да го направя и никога не съм го правил и няма и да го направя за бъдеще, ако имам възможност. Да, но този някой е Бойко Борисов. Ама, какво значение е Бойко Борисов в случая? Ние говорим за някакви имена. Няма никакво значение кой е Антони Странджев, кой е Бойко Борисов. Има си закони в тая държава и тези закони според мен трябва да се спазват от всички. Аз толкова години и господин Танов винаги сме били на страната на законите. Ние не може в един момент да станем закононарушители. И най-малкото, което е, ние сме поели някакъв ангажимент при тези хора. Мисля, че нещата в митницата трябваше да бъдат по съвсем друг начин поставени. В един момент те какво ще се кажат? Това, което в някои от разговорите, вече съм забравил в кой, тъй като станаха много, е споделено. Ние пак като уния ли ще бъдем? Аз не искам да съм като ние. Добре, тъй като разговора между вас и господин Танов завършва с вашето желание да звъннете на Мишо, звъннахте ли? Как продължиха нещата? Не, въобще не съм звънял на Мишо. Аз не го познавам и въпросния господин. Единственото, което от разговора, което си спомням, е, че господин Танов трябваше да му звънне. Нито той, нито аз му имахме телефона. Оказа се, че телефона го има, даже и шефа на митницата в Лом нямаше телефона, доколкото си се спомням, но той се свърза с шефа на охраната, който в този момент беше в завода, да чрез него взехме телефона на господин Михайлов, който в последствие го пуснах като СМС на господин Танов, и вече господин Танов дали е разговарял, нямам идея с него, но след като има толкова много СРС-та, това нещо трябва някой да го е документирал в крайна краща. Вие сте казал тук, какъв е този нещастник, ще му звъниме сега по телефона? За мен в момента той е един закононарушител. Добре, извинявайте, първо, това, което сега в момента говорите, и след като този разговор според вас, автентичен ли е разговор между Бойко Борисов и Ваньо Танов? Аз не съм присъствал на този разговор. Как мога да кажа дали е автентичен или не? Ама вие посредствено го потвърждавате. Аз потвърждавам това, което аз съм разговарял с господин Танов. След като той е автентично, трябва да си олигофрен, да не се досетиш, че и предишните разговори, както и следващите разговори, които днеска ги чета като продължение, публикувани по пресата и в интернет, трябва да ни съществуват. Искате да кажете разговора между Ваньо Танов и Симеон Дянков? Да, като продължение. Разговор. Да, точно така. Сега дали някой е манипулирал или не, има си технически служби, които трябва да кажат, но смисъла и всичко останало си потвърждава, че тези разговори са действителни. Само, че след като вие потвърждавате това, значи до сега Ваньо Танов е лъгал, и то лъгал нагло, че премиера 100% е заставал зад него. След като ето го е случаев, когато очевидно не застава зад него, а застава на обратната позиция. Аз не мисля, че Ваньо Танов е лъжец, ни най-малко в никакъв случай. Това е човек, на който вярвам безпрекословно и съм работил с него. Това не е точно така. В край на краищата от разговора, който чуваме, действително премиера е точно зад него. Как зад него, като премиера го кара да извърши нарушение, премиера на практика покровителства един алкохолен бос, който е в нарушение? Господин Диков, нека да не ги смесваме нещата. Какво кара премиера или господин Борисов Танов е едно. Какво господин Танов е извършил е съвсем друго. Не, искам да кажа, че досега господин Танов се кълнеше и се кле пред Канал 1, че 100% и винаги зад него е стоял премиера, само че този случай опровергава тези негови думи. Не бих казал защо. Премиера е заставал зад него тогава, когато е било необходимо да си направят някакви законови промени или по някакъв друг начин. Може би той най-добре ще ви обясни. Но тук в случая става въпрос за някакъв вид разпореждане, което той е получил, което чрез него получавам и аз, но както разбирате, нито аз, нито той сме изпълнили в
цялост разпореждането, което ние сме били получили, просто защото трябваше да си свършим и работа. И мисля, че си я свършим. Добре, съгласете се, за мен е толкова абсурдно и непонятно как е възможно Бойко Борисов заради някакъв все пак не особено крупен бизнесмен, така да си каже, да плюе на всичко това, което най-важното, в което винаги е декларирал сега през годините, че никакви компромиси, никаква аванта, всички под един аршин. Господин Диков, какво ви е чудно? Вие не сте от вчера в вашия бизнес, както и аз не съм от вчера в моя си бизнес, в кавички. Няма нищо чудно. Най-малко това, което се случва в държавата, е нещо уникално. Аз просто съм изумен. Какво ви е чудно? Чудно ми е, че е възможно първо да бъде послушван премиера. Това ми е първото чудно, което. И той да се хване на тая въдица. И второ, заради някакъв си Мишо Михов да си срутва така имиджа, да си взривява имиджа директно и направо. Аз мисля, че тогава, когато се касае за пари, няма някакъв си, няма имидж и така нататък. Искате да кажете, че Мишо Михов е платил и на сегашните? Аз не мога да кажа дали е платил и на сегашните, но става въпрос, че агенция Митници в край на краща по някакъв начин, чрез отнемането на лиценза, му нанася някакъв финансов ущърб на тази фирма. Да, виждате, че съда взе обратното решение. Сега друг взима решението. Сега не знам, може и някой друг да се е вслушал, може да е имало други разговори. Казва ли някой? Какво става в тази държава? В докладната до Бойко Борисов казвате, голяма част от политическите дейци, особено тези, които са депутати първи мандат, при своето избиране са поели съответните финансови ангажименти към лицата, които ги поддържат, финансират, но сега заради финансовата криза и заради неовладените митници това не се случва и всички са много изнервени. Да, ето, този разговор, който говорим в момента, е доказателство. Вие, депутати първи мандат, очевидно в най-голяма степен имате предвид депутати от ГЕРБ. Ами не само депутати от ГЕРБ, защото и другите политически сили също имат депутати от първи мандат. Но тук ще отворя една скоба, да ви кажа като специалист, нещо, което би трябвало всеки един разумен човек да е достигнал до този извод. Организираната престъпност не само в България, но и всяка една държава върви заедно с управляващите, независимо кои са те. Няма организирана престъпна група от мафиотски тип, каквито са групите в България, която да работи заедно с опозицията. Това е смешно. То е очевидно, да, и е логично. И при това положение естествено, че хората, които имат някакъв интерес, финансов или друг, ще работят с хората, които са управляващи. Добре, вие предполагам сте знаели за разговорите на Искра Фидосова и на Менда с съответните, съответно там с Ваньо Танов? Имате предвид за разговора на Менда с Ваньо Танов? Да. Аз не съм присъствал на въпросния разговор. Но предполагам, че ви е казал Ваньо Танов за този разговор. Ние много неща сме си казали. Добре, как си го обяснявате, че Менда лобира или поне говори за Митко милионера, човек с някаква огромна хациенда в Марково, въобще явно, че вие предполагам го познавате този Митко милионера. Познавам го, разбира се. Познавам го. Хациендата не е чак толкова голяма. Първото, което е, доходите му са многократно проверявани. При него всичко е наред. Така че да не правим такива квалификации. Не, да не би пък човека да си е кадърен и да умее да ги прави неща.